Добро утро на всички. Добро. Каква промяна смятате, че е възможно да настъпи вече след петите избори само за 2 години? Знаете ли, днес гласувах с машина по една много проста причина. Не искам двете ми дъщери да ходят да учат в чужбина. Искам третата ми дъщеричка да мога да се върне да работи в България. Искам, като виждам приятелите си до Варна, да не пътувам за 5 часа, да пътувам за 3 часа. Искам, като пътуваме из Европа, да не се чувстваме втора категория хора, да не трябва да ни проверяват документите на всяка спирка. Гласувах всъщност за един нормален европейски живот. Гласувах да имаме нормално европейско правителство, нормални европейски пътища, нормално европейско здравеопазване, нормално европейско образование. Всъщност гласувах, защото осъзнавам, че няма спасител и зависи от всеки един от нас. Благодаря ви.